Здравейте, скъпи сънародници! Изминава още една година, в която аз съм президент на хумора, а вие не сте. Но така е. Не може в тая държава всички да сме президенти, защото НСО-то не може да ни насмогне. А какво е НСО? Това е незаконно родено дете между черна нинджа и жълта таксиметрова кола. Но да оставим безплатния луксозен транспорт на онези, които имат право на него, а на извозените честито. И така, скъпи сънародници, каква година изпращане? Хубава година изпращане, казвам аз. От цели 365 дни, което не се дели на две. И в известен смисъл е уникално за нашите географски ширини, защото всичко останало се дели на две. И отдавна вече сме го разделили. По въпроса за еврото, разделение на две. По въпроса за Путин, разделение на две. За Тръмп, пак разделение на две. Половината харесват него, половината харесват жена му, защото е наше момиче от Балканите. За ваксините пак сме на две. За вероучението на две. Дали земята е кръгла, пак на две. Дори по въпроса къде да ида на море, и там сме на две. В смисъл на две колони към Халкидики. Като едната винаги кара по-бързо, за да докаже на другата, че не са достатъчно оправни. Някой казва, че това разделение между нас никога не може да бъде преодоляно. Но не е така, скъпи сънародници. Ето вижте, магистрала Тракия. И там имаме две отделни платна. Но едното винаги е в ремонт и тогава всички караме в другото. Заедно. Само нещо трябва да се повреди преди това и сме заедно. Значи има надежда. На финала. Искам на финала да ви кажа какво ни предстои. На първо време, като президент на хумора, предлагам да забраним самия хумор. Защото поне 50% от истините в този живот са казани на шега. И затова никой не ги взима на сериозно. Хубаво е за смешките да се лежи в затвора, както между другото и за гласуването по съвест. Защото именно тези 15% и натливци, които все още твърдоглаво излизат да ми гласуват по съвест, точно те раждат платения вод, който просто се опитва да ги нацака с по 50 лева, скоро и в евро. Затова, ето казвам ви, спрете честния вод и платения вод ще изчезне от само себе си. Малко, но на време. Трети закон на Нютон. На всяко действие равно по сила противодействие. Всичко е физика. Физика. Затова пазете си физиката и не прекалявайте с сърмите по празниците. Защото не всичко в този живот е само мръвка. Има и прас. Честит ви, голям прас и на здраве! Живи и здраве!